Софийска градска художествена галерия е наистина най-подходящото място за връчване. Церемонията за връчване на наградите за ярки постижения в областта на културата се състоя в столичната градска художествена галерия днес, в Деня на София. Водещ на церемонията беше актрисата Силвия Лоучева, която избори отличените творци за особени постижения в областта на културата и изкуството. Анжел Вагенщайн е носителят на специалната награда на Столична община за цялостен принос в областта на културата. Честит празник! От името на Анжел Вагенщайн, който след месец ще навърши 100 години, наградата получи неговата внучка, Жаклин Вагенщайн. В специално записано слово той сподели, че се гордее да е гражданин на този град. Денят на София е и ден на културата, защото по традиция на този ден връчваме наградите за особени постижения в областта на културата и изкуството. Отличаваме постиженията, защото талантът и духовността създават всъщност един град и го правят неповторим и уникален. Такава е София благодарение на вас. Това е и нашият начин да ви се поклоним и да ви благодарим за това, което направихте през последната нелека година, нелека и за всички вас, но вярвам, че вдъхновението и вашият талант не се съобразяват с пандемии, с кризи, защото всичко това извира от вашето сърце. На събитието присъстваха и председателят на Столичния общински съвет Георги Георгиев, както и заместник-кметът на столицата Мирослав Боршуш, който е и председател на журито. В рамките на церемонията награди получиха творци в 12 различни направления на културата, като отличията бяха връчени от представители на Столична община, на Столичния общински съвет и на журито. Още веднъж честит празник на всички и поздравления на всички отличени!